се храни и отдай се. В края на старото и началото на новото истински важно е и винаги безценно Бога в себе си да се храниш, на вярата си верен да бъдеш, любовта си да отдаваш, на мъдростта да се посветиш, светлината в теб дом да намира и да преминава, да не спира, в поток да се излива, да грее, да осветява, пътя в тъмното да озарява, да бъдеш възможност за това, което отгоре иска да слезе, да достигне, да се разпространи в душите въплатени на земята, като подкрепа, като ласка, като водата и храната, това, което ги изпълва, пречиства и зарежда, освобождава и повдига, така че да бъдат най-доброто, на което са способни. За да ги има, за да дават, да творят и да успеят да се възнесат там, откъдето дошли са.